Една моя приятелка всеки ден преди работа се отбивала в кварталното магазинче, за да си купи вода. И забелязала, че на всяка бутилка, която събирала на бюрото си в работата, имало малка, жълта, усмихната кръгла лепенка от тези така наречени емотикони. Решила, че вече така продават бутилките вода, докато на следващата сутрин не обърнала специално внимание, когато отишла отново в магазинчето. Забелязала, че продавачката залепала усмихнатото емотиконче върху всяка бутилка с вода и чак тогава я подавала на клиентите. В това вирусно, тъжно и нелеко време, в което живеем, продавачката подарявала усмивки. А хората цял ден, когато отпивали от водата, виждали усмихнатото човече. С тази вдъхновяваща, най-обикновенна, необикновенна история от град Харманли, ви казвам добро утро в Пътеки. Танче, благодаря ти, че ми я разказа. Благодаря и на жената от магазинчето. Да, скъпи приятели, днес ще си говорим за вдъхновенията с нашите много вдъхновяващи гости. В студиото ще ни усмихнат със своята обща книга «Майка и дъщеря». 15-годишната Ели и PR-консултантът Яна Борисова. Още не знам дакела им дали ще е с тях, но със сигурност ще имаме цветен дакелски разговор за човешките добродетели, вдъхновения и посланията, които животът ни носи. В рубриката си «Йога, познание и начин на живот» Албена ще ни вдъхнови с нови съвети за красива и блестяща кожа. Ще видим и гледната точка на Мила Боги, закуската на Петя Штифлер и ще надникнем в къщата на дядо Коледа, за да се вдъхновим за празниците. Все пак може и да не можем много да пътуваме, но има начин да направим това дори и от дома. Сега да закусим и продължаваме. Най-приказният месец от годината, щандовете тук таво са отрупани с райски ябълки. Не можах да им устоя и ще ви приготвя смути в купа. Гарнирайте всичко, което душата ви поиска, за още повече оригинална си вкус. Смути в купа с райска ябълка. Плодовете се обелват и нарязват. В каната на блендер се смесват плодовете с портокаловия, лимоновия сок и ванилията. Разбива се до кремообразност. Разпределя се в купи, украсява се и се сервира. На здраве! Тя е Яна Борисова и разказва истории. Завършила е политология в Софийския университет Климент Охридски. Известна е с червените си кецки, с които обикаля вълшебни места. Като разказвач, журналист и основател на креативна агенция за връзки с обществеността, Яна търси вдъхновения и умее да вижда в необикновени думи най-обикновеното ежедневие. Яна означава пъстра мечтателка, вълшебница, река. Обича да пътува без план и често без крайна точка. Опитва се да изненадва Вселената, а Вселената я възнаграждава. Челик фестивала на игрите е нейна сбъдната мечта и с него печели много специална награда. Освен всичко, печели приз за най-сърцатия PR проект. Работила е като радиожурналист в Радио Варна и в Българското национално радио. Била е репортер, новинар, редактор и водещ на блог. Яна носи червени кецки, 36-ти номер. Учи уроците на живота си, защото има силен дух. Нейно вдъхновение е дъщеря й Ели, която неспирно рисува и разказва истории чрез таланта си. Тяхно общо вдъхновение са домашния любимец дакела Роро, който вече е донесъл името на първата им обща книга и, разбира се, случките и историите, които носят послания. Представяме ви майка, дъщеря и куче със своята вдъхновяваща книга «Дакел». Приятно ми е да посрещна в студиото двете авторки на най-новата книга, книгата «Дакел». Майката Яна Борисова и дъщеря й талантливата Ели. Добре дошли при нас в тази ранна сутрин.
Здравейте. Харесва ли ви нашето студио? Коледно, във ваша чест. Изключително приятно е да сме тук. Ние украсявахме преди 2 дни и вече съм си мисля, че ние нищо не сме направили вкъщи. Страхотно изглежда студиото. Благодарение на целия ни екип и на нашите партньори. Честно да си кажа, за първи път ми попада книга, създадена от майка и дъщеря. Откъде дойде идеята? Ти ли ще кажеш? Ами, ти си в началото. Ами просто аз много бях, като малка рисувах много често, но изведнъж спрях от нищото. И тази Коледа, не, началото на тази година, така желанието ми пак се върна да рисувам. И на мама много и харесаха нещата, които правех. И просто искаше да създадем нещо от тях, така да ги запазим. В началото мислихме да направим картички, но после как дойде идеята за книгата всъщност това? Всъщност Ели каза нещо много сладко, че от нищото е започнало, от нищото спира. Аз много се възхищавам на децата и на собственото си, че в нищото намира много големи неща. Аз за себе си, обяснението ми за тази книга е, че тя тръгна от нещо. И тръгна от една емоция. Декември месец, ние големите така имаме доста добро умение да влизаме много рязко в радост, много рязко в тъга. Не знам ти как си, аз много го умея това. Да, декември е специален месец. Да, ето декември една година, откакто всъщност е започнала книгата, без ние да знаем, че книга ще има. Декември месец ми беше тъжно, не знам за какво, не помня, явно е било нещо незначително. И Ели нарисува това момиченце. Ето това момиченце. Тогава съществуваше само то. Не изглеждаше толкова сладко. Беше сякаш на по-голяма възраст. Тя прилича на нарисувано. Нея, да, даже носи и нейното име. И дойде и ми го показа. На мен много ми хареса. В този момент, като нейна майка, аз подкрепям това, което прави, заедно с баща и разбира се. И казах, че трябва да направим нещо от това момиченце. Смисъл то да оживее по някакъв начин. И ако реши да разказва негови истории, мислихме да ги създадем като картички. Книгата се появи много спонтанно. Преди около месец и половина тя беше завършила своите рисунки. Ти ги рисува доста дълго. Да. Значи първо започваме с рисунките. Оттам тръгва цялата идея на книгата. А ти си на 13 години, нали така? На 15. А, на 15. Да. Кога намираш време да рисуваш? Предполагам, че имаш много да учиш на 15 години. Това кой клас е? Девети клас. Имам време и да уча, имам време и да рисувам. Главно през почивните дни. Може би това е главната причина, защо толкова дълго ги правих тези рисунки. Те са 16, нали така? 17 плюс корицата. И общо в периода на 7 месеца ги правих, просто защото имах да уча и главно рисувах през почивните дни, през ваканциите и така. А книгата детска ли е? Книгата е детска само до толкова, доколкото е нарисувана от дете. Или на 15, тинейджър, голямо дете вече, но все пак има нещо детско в нея. В самия стил, самата фантазия. Самата книга е семейна по две причини. Първо, защото е създадена от нашето семейство. В нея ние участваме и тримата. Всичко започна с рисунките на Елица. Вероятно вдъхновени от нашия Дакел. Ние имаме Дакел. Дакел е истински. Да, мислихме да го вземем. Да. Благодарим за поканата. Вие ни поканихте да бъдем с него, но нямаше, след нас нямаше да има украса. Той така не обича много снежковци и дядо Коледа. Следващия път с шапчица един Дакел също. Да. Няма проблем. Хаоса ще е пълен. И след това се обади, след това баща и всъщност подхвърли идеята уж на сега ти, защо не напишеш някакви истории към тези рисунки. Аз го приех доста скептично, но не се противих много дълго време. Ината ми продължи точно един следобед. И в неделя, в по-късния следобед, седнах и до края на вечерта написах историите и ги изпратих първо на него. Защото на съпруга ми, защото той всъщност е и редактор. Професионално се занимава с това и отделно е и редактор на Дакел. Така че ние тримата сме в това, в тази разбирам книга. Да. А защо казвате, че Дакел е най-креативният сред всички вас? Ами защото той създава историите. Тези истории са истински и тръгват от неговите щуроти.
Ами, отколко? Голяма част са истински, да. А всъщност, за какво се разказва в тази приказка? За неговите истории или срещата на Дакела с това момиченце, което тя изрисувала? Ами, началото е срещата им, но след това всички истории са техни приключения на двамата, така да кажем. Яна, днешният ни разговор всъщност е посветен на вдъхновенията в живота ни. Може ли да кажем, че те ни намират или ние си ги търсим? Много от моите приятели по различни поводи, особено около Коледа, ми пишат писма, че по някакъв начин през годината съм ги вдъхновила и дори ми разказват конкретни моменти, които аз не съм разпознала в тях себе си като вдъхновение. И винаги съм си мислила, защо ако мога да бъда вдъхновение за другите, не мога да бъда вдъхновение за себе си. Но аз имам едно, ето тук, на 15 години. Вашето и тя всъщност, да, тя много ни вдъхнови. Ето тази книга, ще се върна към въпроса, защо тя не е семейна. Тази книга, имаме една книга с 16 илюстрации и 15 истории. Последната сме оставили без разказ, тъй като имаме идея хората, които я прочитат, да напишат своя разказ. Тя е за пътуване, последната рисунка. Това е книгата с истории, а тази книга е книжка за оцветяване. Тя съдържа абсолютно всички, всички илюстрации от голямата книга, но без цвят. А децата много и се радват, ние вече имаме отзиви, но това е нашето послание за хората да търсят вдъхновението около себе си. Ако ние с тази книга можем да ги вдъхновим, да намерят собствената си история в семейството и от нея да създадат това, което ги прави смели и силни заедно, всъщност сме постигнали успеха си. Не просто да я прочитат. Твоите приятелки виждали ли са я? Твоите рисунки, въобще семейните ви истории, впечатляват ли се? Ами да, те даже вече, тези най-близките ми приятели я имат. И аз много се радвам, когато ми пращат снимки, клипчета, как отцветяват, защото те са колкото мен, нали? Води се, че вече са големи за отцветяване, за рисуване, обаче виждам, че това много ги радва. Да, и чудесно. Ми е много приятно. Във вашата книжка всъщност е описан един семейен разговор за човешките ценности. Защо са те толкова важни според вас? Семейните ценности. Ами, защото ние всички се чувстваме най-сигурно и най-здраво в семейството си. Ако има един всекидневен празник, ако ето сега чакаме Коледа. На Коледа изпитваме това чувство на изключителен уют, на топлина. Един месец преди това ние създаваме това чувство на топлина в къщите си, украсявайки насякъде мирише на меденки, на кораби. За мен Коледа всъщност, не Коледа, семейството е всекидневната Коледа, която всеки може да има у дома. Ако, разбира се, това семейство има много здрави устои, ако всички в това семейство работят, то да съществува. Има хора, които са разделени и те пак са семейство. В случая за мен семейството не е въпрос на едни вътрешни граници, затворени в дома. Семейството може да излиза извън дома по всяко време. Въпросът е как се събираме после всички заедно. А само положителните неща ли могат да ни вдъхновят или според вас и доста неприятни, не до там красиви неща биха могли да преобразят докосваща история? Ти имаш ли? Ами всъщност, мен за рисунките, как се появиха рисунките. Да. Именно те се появиха в това не много приятно време на затваряне в къщи. Как ти се отрази то? Ами така, просто... Творчески? Да, имах нужда да правя нещо, нямаше как да излизам, да се виждам с приятели. И просто запълвах времето си с рисуване и така всъщност се родиха рисунките и книжката. След това. Да, това време всъщност на затваряне, както го наричате, то изигра и добра роля. Много от нас проявиха творческото в себе си, което по принцип по-трудно бихме го проявили, ако сме постоянно навън. Да. Станахме мини творци, като големите художници. Всъщност това време на затваряне навън, да, към света се оказа много, много добро за много хора, тъй като аз имам примери около себе си, да се отворят навътре към себе си. Т.е. да отворят вратите към себе си и да разберат колко много потенциал носят. А доколкото знам, ти организираш събития и си public relations, експерт, да, по комуникация. На теб как ти се отрази затварянето? Със сигурност на бизнеса не най-добре. Ами, направихме книга. Най-накрая успях да отделя толкова време, колкото е необходимо на Елица, тъй като аз признавам си, че е улисана в работата. Понякога поставям работата на първо място и всеки път си обещавам, че ще изведа това като приоритет, защото работата не може да е приоритет.
Вече съм убедена. Кое може най-силно да те вдъхнови, за да покажеш своите качества в най-пълна сила? Ами аз намирам изключително така голяма сила в себе си в най-трудните си моменти. Тоест аз не творя във време на спокойствие, когато всичко ми е подредено. Напротив, когато се чувствам много хаотична, тогава някакси се мобилизирам и намирам този извор, който да ми помогне да стигна до някъде и това някъде да ме доведе до нещо красиво. В случая е книгата. Ти преди малко ме попита дали, ни попита дали само добрите моменти могат да ни вдъхновяват. Именно, да. Много наскоро така в ежедневието ни се случи нещо доста неприятно. Мисля, че това не е нещо изключително само за нашата семейна история. Така, загубих някои ценни неща, но както казаха мои приятели, никой не може да ти открадне най-ценното. Това са хората, които са около теб. В този момент аз седнах вечерта и си мислех, тъй като когато губим вещи, тези вещи са много специални за нас по няколко причини. Ние или сме ги избрали за себе си в състояние, което сме искали да запомним с избора на някаква вещ, или те са ни подарени от някого, за когото сме специални. И когато се огледах и забелязах какво ми липсва, не като конкретна липса, а като усещане, си дадох сметка, че аз около себе си имам страшно много истории. И сега съм решила това, което ми липсва, да го оставя на елица като разказ и започнах да пиша един дълъг разказ, който предполагам, че в един момент ще се превърне в... Дали ще е книга, не знам, но ще бъде пак във формата на някакво послание. Тоест от лошото, то не е да. Лошо, но нали, грубо казано го наричаме лошо, стигнах до нещо съвсем различно, което е доста креативно и ще ме извади от това състояние и ще ме преведе в състоянието на вдъхновение. Какво ни дава вдъхновението? Теб какво те вдъхновява в твоя ежедневен живот, освен рисуването? Какво ме вдъхновява? Какво ме вдъхновява в рисунките, примерно? Добре. Това е нашето куче. Поне аз го гледам по цял ден и му се радвам и просто исках да направя нещо с него. Той на колко години е с вас? От колко време е с вас? Ще става на 6. Скоро. И твой най-близък приятел, предполагам. Да. Прекъсваме за малко нашия разговор, за да видим вдъхновенията на Мила Боги по темата и продължаваме. Здравейте, хора! Днес се включвам в ролята на вашето коледно вдъхновение и бих искала да ви поканя да участвате в четвъртото издание на моята инициатива Коледа в писмо. Всяка година там предизвиквам вас, писателите, зрителите, въобще всички хора, които следят с какво се занимавам, да ми напишете писмо по дадена тема. Темата тази година е кураж, защото аз лично смятам, че най-страшно е на човек да му се счупи куражът и в момента времената са доста предизвикателни и ми се иска да залеем пространството в интернет и въобще навсякъде с позитивни, вдъхновяващи послания за силата на човешкия дух. Ще очаквам да получа вашите писма до 20 декември в моята дигитална пощенска кутия и съм сигурна, че няма да ме разочаровате. Пожелавам ви успех в писането. Това е прекрасна творческа задачка. Надявам се, че ви е вдъхновила. И съм сигурна, че заедно, както всяка година, ще успеем да вдъхнем много емпатия, разбиране и въобще в случая по темата смелост у хората, които имат нужда от нея. До скоро! Ели, на теб какво най-много ти се рисува и защо рисуването ти е важно? Ами рисуването просто ме кара да се чувствам добре, помага ми да забравя за всички уроци и проблеми, които съм имала и ме успокоява до някаква степен. А можеш ли да кажеш според теб какво възрастните хора не правим както трябва от твоята гледна точка? Ами... Или е трудно, или всичко правим перфектно? Не, никой не прави всичко перфектно. Може би възрастните хора така, някои повече се съсредоточават върху работата и забравят да прекарват повече време с семейството си понякога.
Мама го каза, че това не си харесва тази черта. А ти какво мислиш? Какво големите не правим както трябва, освен това, че слагаме приоритет работата? Ами аз не мога да кажа с другите хора, защото те трябва да стигнат сами до този отговор, но аз със себе си разбрах, че изключително много греша в опита да анализирам всичко и да контролирам и да подреждам деня. Да. Толкова винаги съм искала да си легна вечерта без представата какъв ще бъде утрешния ми ден. Аз правя точно обратното. От предната вечер аз вече знам как ще подредя деня си, кого бих искала да видя. Тоест, лишавам себе си от спонтанността на собствената си емоция и естествено така си водя много разочарования за новия ден, който понякога дори не е дошъл и аз вече съм разочарована от него. Мисля, че ние прекалено много планираме всичко. Един от въпросите, които Елица много трудно разбира, мои, е: Ели, какво ще правиш утре? Поглеждаме много особено и се усмихва. Утре си утре. Днес още не е свършила. Аз питам какво ще правим утре. Но това се уча от нея. Тоест, аз съм спонтанна, но с годините започнах да забравям това качество у себе си. А мисля, че то е най-ценното във всеки един човек. Да бъде спонтанен. А какво най-важно послание носи вашата книжка за всички зрители, да им споделите, ако удобно? Аз ще кажа от гледна точка на текста. Когато писах текста, така казах на таткото на Ели: изпращам ти текста, да знаеш, не очаквай много. Аз по принцип така подхождам. Той е редактор на почти всичките ми текстове, дори тези, които пиша като бизнес истории. И винаги, когато ги изпращам, му пиша: мога и повече, но погледни това. Той ги харесва. Връща ги с много малко поправки. Аз съм перфекционист, искам всичко да е точно. И когато му изпратих текста, му написах: искам единствено да ми кажеш две неща. Дали този текст те усмихва, дали те усмихва неусетно, дали когато го завършиш усещаш в себе си, че си събран, и най-вече дали ти се струва повърхностен. И той ме попита: защо пък точно повърхностен? Нали, как ти хрумна, след като го е прочел, каза, че много му е харесал. Повърхностен, за мен това не е лоша дума. Имам предвид, че по историите аз се движих много на повърхността. Не задълбавах, исках да оставя тези послания, които са дълбоки, под текста, и всеки, който чете книгата, затова тя е семейна, нали, ако семейството е чете, да открие собствените послания под текст. Това са наши истории, много от тях са автентични, как сме се събрали, как сме взели дакела от дома. Нашия дакел наистина пристигна в вътрешния джоб на зимното яке на Живко. Това е редактора на книгата. В книгата всъщност дакела Дако пристига в вътрешния джоб на сакото на Захари, който е бащата в книгата. Ето, аз мога да ги покажа. Много са симпатични. Майката е огнена, доста шармантна. Най-лудичката семейството. Ел е вдъхновена от Елица. Дако е вдъхновен от Рорик. Захария е бащата. Той е най-уравновесения, спокойния, събира всички. И... Прекрасно. А другите неща, които сте донесли, да, носи са още рисунки. Да. Това са оригиналите, да, всъщност. Това е всъщност корицата. Тя е любима на Ели, защото всъщност така показва Дакила в цялата му, да, светлина. Кажи, обърни я само към камерата, да видят зрителите ни. Дакилът затова е любим на Защо децата, защото е много дълъг. Ми, защото ние имаме дакил и... И защото е като математическо уравнение на словесните, на думите случая. Дако и Ел. Дакел. Той някак си много разпознаваем между хората, тези характерни за него черти, дългото тяло и късите крачка, всички го разпознават. Така е. Толкова са вдъхновяващи книгите с герои с домашни любимци. Нека сега да видим предложенията на Пътеки за коледен подарък за четене и продължаваме интересния разговор с Яна и Ели за техните два дакела. Този от дома и този в книгата. Книгите с герой кучета не са една и две. Освен най-новата книга на Яна Борисова и нейната дъщеря Ели за тяхния дакел, ето още няколко книги, които бихте могли да си подарите за Коледа, защото най-безгрижното празнично време идва съвсем скоро. Кучешки живот на Уилям Брус Камерън. Един необикновен роман, в който може да разберем какво едно куче си мисли за човешкия свят.
Вълнуваща история за приключенията на храбрия Тоби, който открива щастие и смисъл в това да служи на хората. Дивото зове на Джек Лондон. В шедьовърът на Джек Лондон ще прочетем за безценната отдаденост на кучето към стопанина. Тук кучето Бък получава порива на дивото, а в другата известна творба на Лондон, Белият зъб, става обратното. Дивият вълк е опитомен. Марли и аз от Джон Гроган за непослушния лабрадор Марли. Една топла и искрена приказка за най-добрия приятел. Белият Бим, черното ухо на Гаврил Троеполски за Бим, който е много привързан към стопанина си. Книга за смисъла, обичта и човечността. Дамата с кученцето на Антон Павлович Чехов за малкото рижо куче, мелесо дакс и улично куче за отношението ни към животните, история на кученцето, което се включва в цирк и става звезда, но се връща при стопанина си, защото лоялността е над всичко. Мили бате, писма на един дакел от Станка Пенчева за историята на малкия дакел Джери, в който няма как да не се влюбим. Да открием Гоби на Дион Ленард. Една истинска история на един ултрамаратонец и едно бездомно куче, готово да го последва на край света. Да, най-хубавият подарък за празник всъщност си остава книгата, а когато тя е с герой, куче, котенце или някаква друга животинка, съвсем гарантира, че ще бъде интересна. Яна, какво смяташ, че в днешно време вълнува най-много децата? Какво ги вълнува? Децата се научиха... Ето, ние говорихме за това, че ние възрастните забравяме да сме деца. Най-доброто качество на децата е да са спонтанни и да са изключително искрени в емоциите си, нищо да не крият. Когато те растат, ние сякаш ги учим да забравят. Ние наричаме емоциите правилни. Дали е правилно да се гневиш, дали е правилно да се радваш точно в този момент. Това, което всъщност вълнува децата, е детското в нас, във възрастните. Поне аз това откривам в Елица. Тя се чувства най-развълнувана в компанията на родителите си, когато ние не сме деца в онзи истинския смисъл. Ние не можем да станем отново на 10, на 15 години, но точно спонтанни, изключително искрени, нищо не планираме. Децата искат всъщност да видят в нас себе си. И те го откриват. Най-интересното е, че те го откриват, а ние не го виждаме. В книгата има едно послание, което е много силно и всички го забелязват. Защото ние вече имаме коментари, пишат ни лични съобщения, имаме много хубави видеа, родители са записали децата си. И има едно послание, когато обичаш някого, ти се притесняваш за него. Опитайте се, това го казвам на хората, които сега ни гледат и които са родители, които вече са приели себе си за възрастни и дори вече имат свои големи деца възрастни. Ако погледнат така по-дълбоко в историята дори на вчерашния си ден, те ще видят всички моменти, в които децата са се притеснявали за нас като техни родители. Твоите съученици, какво ви вълнува в днешно време? Ами всеки го вълнуват различни неща. Лично мен аз така не се стремя към подаръци, разни награди. Просто искам да сме щастливи, да мечтаем. Това е всъщност едно от посланията в книгата, което мама не знам дали спомена. Да. Не. Да мечтаем, защото доста от рисунките са фантастични. И също така да се радваме на всеки един момент, както да коел постоянно са щастливи, когато са заедно. А според теб, търсят ли хората вдъхновения и в какво напоследък? Не, хората търсят щастие. И смятат, че то е нещо, което може да бъде пипнато или да бъде взето от маста, както тази чаша. И съм абсолютно категорична в това, което казвам, защото и аз бях тръгнала по този път. Аз не просто търсех щастието, аз се оглеждах непрекъснато за него. То ми се случваше и аз не го виждах. Ние така правим и с хората в живота си. Те са около нас и точно когато са най-близо, сякаш ние не ги виждаме. Трябва да се отдалечат, за да забележим, че ги няма. Мечтаеш ли за нещо? За другата година? Мечтая просто всички да се чувстваме добре, да сме щастливи. А пък по отношение на книгата, да зарадва всички нейни получатели, бъдещи, деца, големи хора, защото и такива ако има. Ако някой зрител желае да си я закупи, може ли? Откъде? В смисъл, се продава, да, в книжарниците ли? В книжарниците не. Ние много държим
на личния контакт и, и това се оказа много добър избор, защото след като ние предлагаме книгата на своите читатели от близо две седмици, на 21 ноември направихме, на 20 ноември направихме една онлайн премиера от вкъщи, беше доста забавно. С Дакела предполагам. Да, с Дакела. Но много хора ни пишат и примерно, ето вчера имахме едно пожелание от родител и написа, че той обожава кучетата, няма собствено куче и много обича колелета. И Ели започна да прави едни нейни автографи, рисувани автографи. Ако има послание, което да бъде написано като текст, е мое, така, мой ангажимент. Рисуваните послания са нейни и тя за последните две седмици мисля, че се научи да рисува всички породи кучета, защото ние получаваме писма, те звучат така. Много ни харесва вашия Дакел, ние искаме да го вземем вкъщи, имаме кокер, имаме йорки и Елица рисува всичко, цялото това семейство. Да, всички са много изненадани. Тоест, ако тази книга се предлага в книжарниците, няма да има тези послания. Те наистина много радват хората. След това ни пишат. Винаги. Просто, да. Просто искаме всеки да намери нещо лично в неговата собствена книга. И точно по тази причина, за да бъде това послание лично и да стига лично от Ели с нейните рисунки във вътрешната корица на всяка книга, разбира се, ако родителите пожелаят това, ние решихме да стигаме до тях лично. Създадохме страница на книгата Дакел, семейната история на едно куче. Могат да ни намерят хората във Фейсбук, там да ни пишат и ние ще им кажем как могат да получат книгата. Много ви благодаря, мили момичета, за вдъхновяващият разговор. Пожелавам на Ели цяла изложба с нейните картини, а на двете ви все още такива специални проекти и книги. И ние благодарим. А следват съветите на Албена Атанасова за блестящата и красива кожа в нейната рубрика «Йога, познание и начин на живот». Преди празниците ще ни е полезно да научим нещо ново. Нека да го видим. Здравейте! Какво е красотата? Ами красотата се крие в очите на гледащия. Но за съжаление смятаме, че красотата е нещо външно. Външната обвивка на тялото или как изглеждаме. В йога се казва, че човешкото тяло трябва да изглежда наистина красиво. Но външното ни тяло ще бъде красиво само когато нашето вътрешно себе излъчва красота. Когато сме радостни, позитивни, ентусиазирани, виждайки доброто около себе си, помагащи на другите, нашето вътрешно аз несъмнено излъчва блясък и красота. Природата винаги идва на помощ, има толкова естествени продукти, които ни помагат да засияем и подчертават естествената ни красота. Всичко, от което имаме нужда, е блестяща и млада кожа, което можем да постигнем с йога и с помощта на природата. Но сега идва въпросът, защо имаме лоша кожа. Всъщност има няколко причини, кои са те. На първо място е стресовия и нездравословен начин на живот. Някои хора започват да се набръчкват преждевременно поради стрес или нездравословни навици в начина на живот, като пушене, алкохол, неправилни хранителни навици. Акнето е друг често срещан кожен проблем сред хората от всички възрастови групи. Понякога това се дължи на хормонални промени в тялото. Неправилното храносмилане също се проявява под формата на пъпки. За щастие има някои естествени съставки, които са ни дадени от природата, а и ще ги открием в кухненския шкаф. С тях можем да направим чудеса. И ето една идея за маска за лице. Една от съставките е куркумата. Противовъзпалителните свойства на куркумата действат върху порите и успокояват кожата. Известно е също така, че куркумата намалява белезите и заздравява всякакъв вид рани по-бързо, поради своите антисептични качества. Добре е да използваме често както вътрешно, така и външно. Тази златна подправка е много ефективна срещу акне и зачервяване поради своите антибактериални свойства. Куркумата помага за унищожаването на бактериите, причиняващи акне, а също така премахва излишното омазняване на кожата. Другата съставка е нахутеното брашно. Цинкът в нахутеното брашно може да се бори с инфекциите, които причиняват акне и лоша кожа. А фибрите стабилизират нивата на кръвната захар.
Можете също така да използвате нахутено брашно като скраб за тяло и да ексфолирате мъртвата кожа. Третата съставка е кокосово мляко. Ако нямате кокосово мляко, може да използвате розова вода. Смесете всички тези съставки. Нанесете върху лицето си и оставете така за 20 минути, след което измийте с хладка вода. За здравето на кожата препоръчваме няколко йога асани, които да практикуваме всеки ден. Сарвангасана, известна още като стойка на рамене и се смята за най-ефективната йога асана за блестяща и подмладена кожа. Помага за подобряване на текстурата и качеството на кожата, като тонизира и насърчава кръвообращението към лицето. Практикувайки тази асана всеки ден, кожата ще се отърве от пъпки, бръчки и ще се подмлади. След това пуснете краката си назад зад главата в поза халасана. Известна е още като поза рало и е една от най-добрите асани за постигане на здрава и блестяща кожа по естествен начин. Тази асана помага за подобряване на храносмилателния процес, който е от съществено значение за блестящата и здрава кожа. Следващата практика, която се препоръчва, е мацясана. Нарича се още поза риба, която подобрява функциите на щитовидната жлеза, епифизата и хипофизата и нормализира хормоните. Тази асана дава добро разтягане на мускулите на лицето и гърлото, което я прави една от полезните асани за премахване на двойна брадичка и постигане на здрава кожа. Заедно с тези практики е добре да правим и дихателни упражнения. Капалбхати е пранаяма, която се практикува на гладно. Капалбхати е ефективна детоксикираща техника. Не случайно я препоръчват за проблеми с кожата, тъй като капал означава чело, а бхати означава светещо. Чрез силно издишане в това дихателно упражнение се изчистват токсините от тялото, снабдяваме се с повече кислород и дишането ни се подобрява. И това има незабавен ефект върху бляска на лицето. Още една полезна практика, наречена капал рандрадхоти, в която масажираме лицето си, челото, бузите и около очите. Отново тези семпли масажни движения помагат на мускулите на кожата да релаксират. Умората и напрежението изчезват. Ставаме по-усмихнати и сияйни. Разбира се, както казахме по-рано, отвътре трябва да засияем. А какво може да ни помогне? Медитацията. Колкото повече практикуваме някакъв вид медитация, толкова повече ще излъчваме радост и ще сияем отвътре и отвън. Кой се нуждае от грим тогава? Медитацията ще бъде нашият естествен грим, който трае дълго и ни кара да изглеждаме красиви. Това беше от мен за днес. Довиждане! Едно любимо куче може да бъде вдъхновение както за картина, така и за книга, музикално произведение и дори за филм. Вижте кои са суперзвездите с 4 лапи в киното. Аз обожавам тези филми, а кучетата артисти още повече. Да си куче артист в Холивуд е абсолютна гаранция за успех на филма. Суперзвездите с 4 лапи в киното не са една и две. Ето кои са най-емблематичните, най-харизматичните и най-сладките кучета актьори. Тук са колито, превърнало се в синоним на породата си Ласи, любимият на всички Сан Бернар, Бетовен, кучето на семейство Бънди от Женени с деца, Бък, Тото, Керн териерът, на Дороти от Магьосни като Тос, сладкият едноименен лабрадор от Марли и Аз, кучето Акита на име Хачико от Историята на едно куче, извънземното с 4 лапи Франк Мопсът от Мъже в черно, симпатичната Клоони от Беверли Хилс Чихуахуа, любимецът на цяло едно поколение Бенджи от компанията на Закс Звездния принц, триглавото чудовище Флъфи от Хари Потър, Рекс, овчарката на служба във виенския клон на криминалната полиция. И разбира се, Рошко от куче в чекмедже, където рошовото куче е купено за 3 лева, 18 стотинки и 6 трамвайни билета. А Цезар от сериала Неочаквана ваканция остава завинаги в сърцата на българските деца от 80-те години. Пътуванията винаги са вдъхновяващи, особено когато наближат Коледа и Нова година. Тази година няма да е много пътуваща коледна ваканция, но и вкъщи не е лошо, защото можем да попътуваме чрез книги, филми
и ей такива малки видеоразкази за вдъхновяващи места. Да видим сега къде живее дядо Коледа и как успява да се погрижи всички подаръци да пристигнат на време в всеки адрес. Остават само 12 дни до Коледа. Да надникнем в къщата на най-обичания старец в Руваниеми, Лапландия. Да, има дядо Коледа и ето къде живее той. Пътеки днес гостува в Руваниеми, далеч на север. Руваниеми е смятан за входна врата към Лапландия. Населението й е от известните някога номадски племена саами, някога широко известни като лапландци. Това е финландския арктически кръг, територията на дядо Коледа. Тук можете да си направите снимка с по един крак от двете страни на арктическия кръг. Селото на дядо Коледа е такова, каквото всяко дете винаги си е представяло. Снежна, зимна страна на чудесата с един добродушен старец, който всеки ден се грижи за тях. Неговата работилница и помагачи показват как се справя той, докато пощенската станция е изложила част от 600 000 писма, получавани всяка година от цял свят, от които около една трета получават отговор. Един магазин за подаръци осигурява десетки хиляди коледни подаръци, които могат да бъдат изпратени вкъщи с пощенско клеймо на селото на дядо Коледа. Близката еленовъдна ферма предоставя шанса за едно магическо возене с шейни, теглени от елени. Има и снегомобили. Руваниеми е бил почти сринат до основи от немците през 1944 година и до голяма степен наново изграден по плановете на прочутия финландски архитект Алвар Аалто, които оформят селището като рогата на Северен Елен. 6500 саами живеят в Северна Финландия днес. Номадският им живот с отглеждане на северни елени почти отива към своя край, но тяхната културна идентичност и обичаи се пазят живи с гордост в впечатляващия носител на награда научен център «Аквариум». В него е показан живота над арктическия кръг. Прелестният ресторант «Опипойка» набляга на лапландската кухня. Стандартната сьонга и прясна риба винаги присъстват, но е хубаво да опитаме десерта, приготвен от местни диви капини. Е, може и да не можем тази година да пътуваме, но подаръците със сигурност пътуват към нас. Само си стойте у дома и пригответе елхата, за да има къде да ги сложи дядо Коледа. Бъдете здрави! А как разбира беловласия старец за какво мечтаем, това си остава най-вечната тайна. Ами да, тайна е! Вдъхновението може да съществува в много форми. Няма един единствен начин, който да направи всеки човек вдъхновен. Това е така, защото всички сме различни и се вълнуваме от различни неща. Някои хора се вдъхновяват от книгите, които четат, от музиката, други намират вдъхновение сред природата, а пък някои просто създават вдъхновения за другите. Днес се вдъхновихме от това малко талантливо момиче Ели и нейните красиви рисунки и книгата, която с майка и Яна са написали за най-милия си домашен любимец и за нас естествено. Утре ще бъдем докоснати от някое друго хубаво и вдъхновяващо нещо. Ей, заради такива неща си заслужава всеки ден да се събуждаме и да сме в радостта. Това беше всичко от Пътеки за днес. Очаквайте ни отново следващата неделна сутрин, когато също ще си заслужава да станете по-раничко, защото гост в коледния брой на Пътеки ще бъде красивата актриса Гергана Стоянова. Животът ни е даден, за да го живеем в радост и вдъхновение.